Понеже идеята на сегашната среща е да кажа някакви общи неща, които ще важат за всичките 4 проекта, понеже се очаква да имаме 4 проекта. И първо може да преговорим каква е идеята на тези проекти, т.е. защо те са различни от това, което до сега правихме. Идеята е именно, че аз ги наричам, че са за реален клиент в кавички, в смисъла на това, че е клиент, който не плаща пари, но пък е клиент, който има реална нужда да му се направи този софтуер и очакваме да има реални потребители в този софтуер. Така че от гледна точка на реалност на клиентите, според мен единственото по-различно е, че тези клиенти са наясно с това, че проекта го работят хора, които сега се учат и са по-начинаещи, и съответно няма да имат толкова много претенции за време, кога точно да станат нещата, да бързат и така нататък, и съответно няма и да плащат пари. Но иначе всичко останало е реално. Ще има реални потребители, ще се качва на реални сървъри, ще има домейн, и общо взето всичко, което би имало в един реален проект. Така. Добре. И все пак, кои неща са важни от ваша гледна точка за този проект? Значи, първото важно нещо е, че ние всъщност не продължаваме, ами в тези проекти основният фокус трябва да ни бъде стремежа да правим нещата качествено, а не да правим нещата бързо. Затова изрично казвам, че клиентите са такива, които са наясно, че по проектите се работят от хора с по-малко опит и съответно ще стават и по-бавно нещата. Може да има някакви ситуации, в които аз ви казвам някакви срокове, които гоним и е хубаво нещо да бъде готово до определен срок, но това важи за всички проекти, нали, за цялата стажантска програма. Тези неща са nice to have. Нали. Тоест нещо, към което може да се стремим да бъде готово до еди кога си. Ако не стане готово до тогава, и окей, няма проблем. Да. Ние не сме поели никакви фиксирани ангажименти. Всичко, което направите вие, ще бъде добре дошло за клиентите. И в тази връзка първото важно нещо е, че фокуса ни е да правим нещата правилно, а не просто да правим нещата. Чакайте сега тук да покажа. Мога ли да покажа? Мога. Така. Има една популярна пирамида, която аз съм ви показвал в някакъв момент от курса. Така. Само да ми отвори, че отдолу я изрязва малко. Така, ето. Така. Значи, на нас в курса до момента фокуса ни е било да го направим да работи. Нали? Така, това е най-ниското ниво на пирамидата. Да научим нещо и да видим, че като натиснем бутона Play, програмата тръгва и се случва това, което очакваме да се случи. Сега идеята в този стаж е не да правим по-сложни неща, а по-скоро да правим същите неща, които сме правили до сега, само че да ги правим по-правилно, т.е. да имаме предвид поне част от тези неща, които са изборени тук. Между другото, тук има Solid, има Clean Code, тези неща сте ги чували. Dry и Kiss може да не сте чували, но ще си говорим за тях. И другите неща, да. Be Consistent. Поне тези трите тук, Dry, Be Consistent, Kiss, ще са неща, на които държим. И разбира се, Clean Code. Да, но първото важно нещо, което трябва да знаете за тези проекти и да имате предвид е, че фокуса ни ще бъде да ги правим качествено, а не да ги правим бързо. Нали?
Тоест, идеалният вариант в този проект е всяка една задача, която вие правите, да получи някакво код ревю, дали от колега, дали от, в смисъл от някой от друг от стажантите, или от мен, или някой друг от менторите. Няма значение, нали? Но да получавате някаква обратна връзка. Да. Това е към което се стремим. А не толкова да направим бързо някакъв проект. Така че, когато може да се случи няколко пъти да получавате обратна връзка, нали? Отваряте pull request, получавате едни забележки, после втори забележки, после трети забележки. Нали? Това не трябва да ви притеснява, това не е проблем. Това по-скоро е търсен ефект. За жалост няма да може да стигнем до това ниво на детайлна обратна връзка, защото нямаме достатъчно ментори, които да отделят време. Но стремежа по принцип от ваша гледна точка е това. Така че когато получавате обратна връзка, го приемайте като нещо хубаво и ако ви се струва, че задачата ви отнема повече време, да знаете, че не е така или поне това не е проблем. Целта е вие да правите нещата правилно, а не да просто да правите неща. Добре, това е първата важна точка от тези, които имам. Аз имам 4 важни точки. Да. По тази точка някакви въпроси или коментари? Добре. Минавам на втората точка. Втората точка е свързана с организацията на работа в Trello и разписването на задачи. Понеже ние общо взето нямаме достатъчно ресурс, както с ментори, така и с project менеджери, т.е. тези, които разписват задачите. В същото време, когато клиента е реален, аз това съм го споменавал, очакваме да има повече и по-детайлни изисквания. Тоест, ако до сега е пишело просто трябва да има функционалност за регистрация на потребители, сега ще има много повече изисквания и детайли около това, как да се случва регистрацията на потребители. Понеже няма достатъчно възможност всички задачи да се описват както трябва. Идеята ще бъде във всеки проект да има по една-две описани хубаво задачи, като примерчета, и вече всяка следваща задача, която вие получавате, първото нещо, което трябва да направите, е да опишете задачата по-подробно. Това ви е първото нещо, което трябва да направите, и когато я опишете по-подробно, да дадете знак на ментора или клиента, според случая, нали? Вие във всеки проект ще бъде ясно на кого трябва да пишете, да ви даде обратна връзка, че това е което си представя. С това искаме да избегнем писането няколко пъти на код. Нали? Не да избегнем, да намалим, нали? Понеже избягването е по-скоро невъзможно, но да намалим това да правите една задача по няколко пъти, защото очаквам клиента да има претенции. И когато види нещо направено, да не му хареса и да иска да се промени. Затова ще искаме първо да го опишете подробно и евентуално в описанието да стане ясно, че нещо не е точно както си го представят двете страни, и на етап описание да се коригира, а не на етап писане на код. Това е нещо, което в дългосрочен план спестява време, но по принцип от опита ми това, което съм виждал, е, че това е доста трудна задача, и в проектите, в които работим и ги работим, нали, с Project Manager, който това му е работата и отделя много време да описва задачи, и ние правим дълги срещи за tech refinement, изчистване на задачи, въпроси и така нататък, пак се случва всеки месец да има неща, които не сме се разбрали от началото, и изникват някакви детайли, които не сме ги помислили, или сме направили нещо, което не е било така, както крайният клиент си го представя, и се налага преправяне. Това не мисля, че е възможно да го избегнем напълно, но поне да се стремим да го намалим. А пък за вас е ценен опит
да работите с по-добре описани задачи и вие също да се упражнявате в това, като има една задача, да може да я описвате подробно. Защото общо взето вие, ако може да опишете една задача подробно с текст, това да го направите като код е, да не кажа по-лесната част, но вече според мен е въпрос на време. Най-малкото като копи-пейснете на ChatGPT, ако е достатъчно подробно описанието, има добър шанс да произведе не лош резултат. Но както знаете, трябва да има детайлно описание. Така че плана е да правите това. Да разписвате подробно задачи, преди да почнете да пишете код. Много важно. Тук някакви въпроси или коментари от ваша страна. Това само ако може малко по-подробно. Да. Трябва първо да напишем описанието, да го пуснем в Trello. Там този ментор, който ще ни напътства, да даде обратна връзка, че това е нещо, което искаме, и да започнем да пишем код. Тоест изчакваме да мине тази стъпка, преди да започнем да правим каквото и да било. Да, като вие може да си правите някакъв ресърч междувременно, но общо взето преди да започнете да пишете код. И иначе идеята е задачите да ги има като задачи, но да не са подробно записани. Тоест в Trello го има като заглавие, обаче няма подробно описание. Я да видим тук мога ли да отворя за пример. Да. Ето тук сега има едни задачки и примерно има една задачка, която е с placeholder. Ето, това означава, че не е подробно написана. Само е маркирано, че трябва да го има като задачка. Има задачката и тук пише един ред. А идеята е, че трябва да пише повече. По-подробно. Хващате го, описвате го подробно, пращате го на ментора. Той ви казва, че е окей и тогава вече пишете код. Като ние ще имаме и срещи, които са за това, да се описват или да се обсъждат задачите, и след това да се описват. Така че ще има възможност това да ще си има и предвидено време за това. Ето тук, примерно в тази задачка са описани два ендпоинта, които се очакват. Изцяло на английски трябва да бъде описан, предполагам. Това е добър въпрос. Между другото, това може би зависи и от проектите. Не е изключено да има проекти, в които е окей на български език да бъде. Аз лично бих ви посъветвал на английски да го правите, за да се упражнявате, защото в повечето реални проекти се ползва английски език. Да. Тъй като клиентите много често са чужденци. В много голяма част от случаите клиентите са от чужбина. И понякога пък има и в екипа програмисти или менеджери, които са от чужбина. И е добра възможност да си упражнявате и писането на английски. И между другото, ChatGPT работи доста по-добре, ако му копипейснете едно описание на английски. Го разбира доста по-добре спрямо едно описание на български. Той е правен основно за английски. Дали, както предполагам ви е ясно. Има най-малко предимствата на английски, така че ако може да избирате, ви съветвам да избирате английски. Но сега не съм сигурен 4 проекта, кои от тях позволяват на английски. Да. Може и да има такива, но не съм сигурен. Добре. Някакви други въпроси или коментари по тази точка? Май нямаме. Добре. Продължаваме към следващата точка. Следващата точка е нещо, което стана въпрос на срещите, на срещата за ретро, която правихме, където вие предлагахте неща, които да подобрим и вие предлагахте да не ползваме Gradle. Общо взето. И аз ви казах, че аз мисля в обратната посока и сега просто ви казвам, че в
този стаж идеята е да пробвате нови неща. Тъй като за мен този стаж е възможността за вас да се развиете по-добре технически. А за да се развиете по-добре технически, трябва да пробвате неща, които до сега не сте пробвали по-скоро. Така че ще гледаме колкото може повече такива неща да вкараме. Сега за Gradle няма да сме екстремни и да вкарваме трети build tool, понеже има и други, освен Maven и Gradle, има и Ant, примерно, но той е по-малко използван. Така че ще се ограничим до Gradle. Това е компромиса, който може да направим. Освен това, планирам да ползваме PostgreSQL. Някои от вас го бяха ползвали за тези учебните проекти, някои си действаха на MySQL. Тук идеята е, където е възможно пак да е, но на повечето места ще е възможно да ползвате PostgreSQL. За миграции да пробваме да ползваме Liquidbase, което е алтернатива на Flyway, но общо взето принципът е същия. Пише се миграция, те се изпълняват и си имат последователност. И има една таблица, която пази история на това, кои миграции са изпълнени, и ако видите, че има нова миграция, я вкарам. Примерно също така да се стремите да използвате Java Streams вместо цикли. Сега някои от вас си ги ползваха и по времето на курса, но не масово. Общо това са такива неща, които са... Вие не сте свикнали толкова с тях, но идеята е, че това ви е възможността да правите нови неща и да експериментирате, тъй като, както казах, тук няма да има срокове, които гоним. Това е рядка възможност да сте в такава ситуация. И между другото, това, което съм виждал, често се случва хора, които разработват софтуер, без да имат ограничения с срокове, да им е много приятно и хубаво, и в момента, в който влязат в проект, където има срокове, да не им е толкова приятно и хубаво разработката на софтуер. Така че вие сега сте по-скоро в романтичния период, в който би трябвало да се наслаждавате на това, което правите и да може да му отделяте нужното време и внимание, без да сте припряни от някакви срокове и някакъв допълнителен стрес. Това би трябвало да бъде. И се надявам, че за вас така ще бъде. И идеята е да използвате това време, да експериментирате с нови неща и да научите още нови неща и да си надградите техническите умения. Това е отлична възможност. Защото след това, като влезете в реален проект живот и здраве, там ще има някакви допълнителни изисквания и рядко ще имате време така да си експериментирате на воля и да отделяте достатъчно време и внимание. Колкото може сега да отделяте. Тук някакви въпроси? Иначе коментари не приемам. Добре, май нямаме. И последното, четвърто нещо, което имам организационно и важи за всички, е, че планирам да си правим от време на време и технически лекции, да покриваме някои теми, които ще са полезни общо на всички за техническото ви развитие. И те ще са подобни на това, което сме правили и в курса, и в ниво 4. Тоест ще има такива, които подготвям аз или колегите от Водогория Софт. Може да има и такива, които някой от вас подготвя, въпреки че по-скоро ще избягваме да има такива, които вие подготвяте, защото на вас фокуса ви ще бъде в самите проекти. И примерно първата такава лекция, която планирам, ще бъде за качествен код. Ние сме си говорили. Тук ще бъде през призмата на тези реални проекти и през призмата на когато правите код ревю, на какво да обръщате внимание и съответно когато пишете код, но да си ги припомним тези неща. Това е една тема, която е полезно през 2-3 месеца да се връщаме към нея
и вече натрупали повече опит, да я дискутираме пак и пак. Да, може би веднъж на 2 седмици планирам да имаме такава тема, която да обсъждаме. Тук някакви въпроси или коментари? Нямаме. Добре. Значи това, което ни остава е да видим как действаме конкретно с проектите. Тук. Можем ли тук да го видим? Това сме виждали. Така. Да. Това би трябвало да ни е актуалната информация и гледаме ето тези 4 реда, като общо взето съм следвал принципа да запазим максимално много екипите и просто да имаме разпределение по проекти. Ще започнем отгоре надолу. Идеята е, сега ще кажа съвсем накратко за проектите, за да имат идея всички, а вече след това ще си имаме подробни срещи отделно с всеки екип, нали, където ще влезем в детайли. Какво и как правим. Първия екип, тук са Метин, Ширин, Игнат и Христо, който в рамките на... В смисъл не участваше във вашия екип, понеже действаше по други неща сега, но и Трувчев, на линия ли е Трувчев? За него планирах... Тук е, да. Планирах, ние си бяхме говорили преди да действа по повече DevOps неща. Така че планирам това за Трувчев и за Иво. Повече да се фокусират върху DevOps задачки. Така че ние в 4-те проекта ще имаме един DevOps екип, който се грижи за DevOps частта на всичките. Нали? Деплойване на сървъри, мониторинг, логинг, security, разни DevOps-ки истории. Затова го няма тук, но ако има нужда от някаква помощ, ще може да помага тук, но вие мисля, че сте достатъчно хора. Накратко за проекта, идеята на този проект е да се направи едното е резервационна система, т.е. тук този проект го правим партньорство с една маркетинг агенция, която предлага услуга на клиенти, които имат имоти, които дават под наем в Booking и Airbnb, да имат възможност да си имат собствен сайт. Т.е. освен, че си листват имота в Booking и Airbnb, да си имат и собствен сайт, където директно хората да могат да си резервират оттам. И съответно да си спестяват тази такса, която обикновено дават на Booking и Airbnb. Това е проекта и те ще правят такива сайтове на WordPress и имат нужда от решения за самите резервации, така че ние ще направим едно Spring Boot приложение, което е формичка за резервация на нощувки, т.е. избираме от коя до коя дата, колко хора сме и някакви други детайли. Изчислява ни цена и ни отвежда към страница за плащане, плащаме и след това тази резервация се интегрира с някакви календари. Ще има интересни задачи тук и работа с системи за плащане и интеграции с API-та, които са за синхронизиране на календари, тъй като тези имоти, то обикновено един имот се листва както в Booking, така и в Airbnb, така и на други места, в случая и в собствения сайт. Идеята е, че като си запазиме имота в Airbnb от еди коя си до еди коя си дата, това трябва автоматично да се актуализира и на другите места. Нали? И съответно си има такива, те се наричат channel менеджери, които се грижат за синхронизиране на календара. Като се направи резервация в Airbnb от 27 до 30, това да прави имота заед във всички възможни платформи, където е регистриран. Прави един такъв общ календар. Нали, вие си го представяте. Един пост request пускаме и то го запазва.
а пък когато искаме да покажем свободните дати, правим get request към този общ календар. Нали? Не е календар, който е в нашата база данни. Така че има някакви такива интересни заявчици и задачки свързани с това. Горе-долу това е основното предизвикателство тук. Да се правят резервации и синхронизации с този общ календар. И плаща, разбира се. На първо време и по-натам може да има и други екстри. Може ли това генерални въпроси? Набързо. Да. Това нещо на български, на английски или на двата езика трябва да функционира? Полагам, че на двата езика. Това е добър въпрос. На български по-скоро май не очакваме много, но може би ще има многоезичност, да. И тук е интересен казуса, понеже те сайтовете са WordPress сайтове, т.е. самия сайт на имота ще бъде WordPress сайт. Ние няма да правим целия сайт от до, ние ще правим само формичката за регистрация. Тоест, реално фронтенд няма да има на този проект. Ще трябва да се интегрира в WordPress. Ще има фронтенд за две неща. За формичката ние ще я показваме с iFrame формичката. Нали. Както, ето тук само да ви покажа един сайт, който работи на същия принцип. Е в този сайт. Това е WordPress сайт. Тук всичкото съдържание е в WordPress правено. Обаче като дойдеш тук на Стани ментор или за ученици и като скролнеш надолу и видиш формата, тя може да ви изглежда, че е част от сайта, но всъщност е iFrame, който е правен от наши курсисти. Нали, тук има един iFrame. Ние търсим същия ефект. То трябва да изглежда, че е част от сайта, но реално е iFrame, който е вложен и се грижи за... тук има някакво body. Ето тук iFrame. И се грижи за, в нашия случай, за резервациите. Тук идеята е, че като се регистрира ученик, влиза в базата данни тук на този матчинг платформ Able Mentor. При нас ще ходи в нашия поддомейн за резервации. Но ще има фронтенд за формата, което е малката част от фронтенда, а повечето фронтенд ще бъде за админ панела. Значи има админ панел, където собствениците на имоти влизат и си виждат колко заявки са направени, някакви статистики и така нататък. Така че ще има админ панел, който си е изцяло на наше решение. Това е HTML Bootstrap, не е React, така? Това тук или няма значение? Това тук добре. Но в нашия случай очаквам, че вие ще ползвате React. Добре. Поне за админ панела, но в смисъл може и за формата да ползвате, но това е решение, което вие като фронтенд хора взимате. Но съм го мисля от гледна точка на това да се ползва React. Да. Това беше единия генерален въпрос или и двата покъти? И двата. Дали на български английски или дали фронтенд да се за езика, често казано е добър казус и в момента нямам готов отговор, така че това е нещо, което ще обсъдим. На първо време очаквам да е на английски, в първата версия, тъй като повечето имоти всъщност очакваме да са от чужбина на първо време. Но може би ще трябва и други езици да покриваме. Примерно португалски. А плащанията през коя платформа ще върват? Ми планираме да се през Stripe, като най-лесна за интегриране. Супер, добре. Други въпроси или коментари тук? Добре, ние ще си направим отделна среща, където ще си говорим детайлно за проекта и първи стъпки. Така, следващ екип е Гюкхан Иво Реджеп Александър Неджми. Същия екип, който си беше. И проектът, по който работите, е в партньорство с една друга софтуерна компания, която ще разработва фронтенда. Ние съответно разработваме само бекенда. Те за фронтенда ще ползват React. Така че между другото и за другия екип може да е интересно да гледат какво правят другите в този проект. Но това, което правим, е платформа, която е за споделяне на проекти между софтуерни компании. Горе-долу сценария следния. Примерно при нас от Лудогория Софт идва някой клиент и казва, трябват ми хора с .NET. И ние му казваме, ние нямаме хора с .NET, обаче познаваме такива. Всъщност в случая не познаваме, да речем, че не познаваме такива.
пускаме проекта в тази платформа и там са се регистрирали компании и се надяваме, че има такива, които работят с .NET. Те виждат проекта и казват, ние може да го правиме и взимат и го правят. Да. Тъй като общо взето ние, всяка от малките софтуерни компании, каквито сме ние, се срещаме с доста клиенти и много често има разминаване в тех стака или в нуждите на клиента, нещо, което ние не можем да покрием. Идеята е тези проекти, които не можем ние да покрием, да ги качваме в платформата и евентуално друга компания, която пък може да го покрие, да го взима този проект и така да действа. Някакви въпроси или коментари на първо четене? Ние вероятно ще държим връзка с този друг екип, или? Да, със сигурност ще държите. Те имат една заготовка на фронтенд, която не е финализирана версия, но е някаква отправна точка, поне за да добиете по-добра идея за проекта. Има описание, има тая заготовка, има и тук съм направил едно трейл с разписани задачки, как да стартираме. Но общо взето с този проект сме на етап на доизчистване на заданието и в момента водим разговори с други софтуерни компании. И понеже познаваме доста софтуерни компании, водим немалко разговори. Да искаме да направим така поне 6-7 такива интервюта с други софтуерни компании, за да изчистим някакви детайли и да видим как би им било най-полезно да го ползват. И сега сме горе-долу на средата, друга седмица ще имаме още такива срещи, така че няма да бързаме с имплементация много на крудове. Ще ползваме следващите 2 седмици за сетъпване на проекта. И вече когато е малко по-изчистено какво правиме, ще започнете с по-интересните задачки, но то пък има достатъчно задачки, които са технически и ни трябват преди това. Но идеята е, че ще имаме предварително подготвен фронтенд, плюс дори и това, което се очаква да има като endpoint и включително и JSON-а. Така че общо взето ще има някаква сравнително добра първоначална структура. Да. Която разбира се очаква да се променя, но поне е някакъв скелет в началото. Други въпроси или коментари тук? Добре. Значи минаваме на следващия проект. Него ще го покажа, мисля, сравнително лесно. Village Life. Интересното е, че това е проект, който сме правили миналата година, като стажантски проект. Тогава задачата беше от WordPress сайт да го превърнем в Spring Boot сайт. Ето това е Spring Boot сайт. Надето е работило по този проект, заедно с други хора. И всъщност основните неща, които тогава направиха, е, че като се цъкне тук добави SEO, се попълва, влиза в базата данни и администратора само цъква одобри и то се показва тук на сайта. Между другото на сайта има над 500 села. Даже може би са 600. 98 страници по 6. И става доста по-лесно добавянето, понеже преди ставаше ръчно. Нали, те се добавят, влизат една форма и влиза собственика на сайта и ръчно го вкарва. Това е едното и другото е, че има много по-добро търсене. Тук, понеже всичко е в база данни, можем да си правим филтриране и да си намерим SEO, което ни отговаря на изискванията. Това преди не беше възможно. Трябва да видим такова SEO. Много SEO има такива. Ето, чудесно. Да. Това са подобренията. Сега екипа това, което ще трябва да направи е следваща фаза, която представлява, понеже за момента фокуса е да има информация за селата. Нали, за всяко село има информация. Ето ще отворя едно село. Има такава обща информация. Население, престъпност, битови условия, екосъобразност. Тази информация идва от форма попълнена от хора. Нали, разчитаме, че са хора, които са запознати с селото. Има тук характеристики, условия на живот, инфраструктура, електрозахранване, така. Нали, има обща информация за селото, а идеята сега е да се добави и секция с имоти,
така че към всяко село да може да се добавят имоти, които може да си купиш, така че ти като дойдеш тук и си филтрираш, нали, примерно ти искаш село, където да има лекар и училище и банкомат и добра TV кабелна мрежа, гледаш кои са селата, които отговарят на тия изисквания, избираш си някое село и гледаш там какви имоти има, купуваш си имот и живееш щастливо там. Това е концепцията горе-долу. Сега идеята ще е да може да се добавят имоти и някакви други допълнителни задачки. Нали? Но да се надгради това, което вече сме започнали. Тук хубавото е, че ние с клиента вече се познаваме, Надето е запозната с проекта, така че ще разчитам тя да помага за цялостната организация в проекта. Тук някакви въпроси или коментари? Добре, този екип предварително си знаеше какво го чака. Така, и последния проект, пак един проект, който преди сме правили и сега ще надграждаме, и там реално ще работят всички, които до сега сме казали. Миркан, Алисай, Рай, Георги. И проекта е Workeria ERP, което накратко е ERP система за тази компания Workeria, която произвежда Locum. ERP системата се състои в това, като дойде поръчка, едното нещо е да се поддържа актуална складова система, където се казва колко, тъй като за производството на лукум, едното нещо, което е нужно, разбира се, са съставните части за лукума, захар плюс други работи, но другите неща, които са нужни, са самите тарелки, в които се слага лукума и кутиите, в които се опакова. След това, те в случая в склада си пазят информация за кутии и тарелки и кашони за тези лукуми. И идеята е, че всичко се случва от момента на пристигане на заявката, че еди кой си клиент иска да му се направят еди колко си хиляди кутии лукум. Се актуализира в склада колко кутии и тарелки са нужни. Ако има някакъв недостиг, съответно се прави поръчка към доставчика на кутии и тарелки. Това е в частта складовата система. Освен това се генерира фактура за клиента, когато са му готови нещата. То общо взето е автоматизиране на процесите, за да може по-лесно да се случва или поне да е по-добре проследимо производството на лукум. Да. И да има по-актуална информация за складовите наличности и някакви статистики. Да. Та идеята е тук да се надгради и да се добави и функционалност. До момента беше за вътрешно ползване само от екипа на Workeria. Идеята сега е да може за някои тяхни доверени партньори да се добави възможност да се логват и директно да си пускат заявки за поръчка, за да им се изготви лукум, директно да си пускат през системата. Нали, не да пишат имейли или да звънат по телефона, директно да се прави и това. Така че да се улесни до някъде и този процес. Това ще е основното предизвикателство тук. Плюс, разбира се, да се оправят някакви подобрения да се нанесат на това, което има, но това е нещо, което вече се ползва. Тоест, тези последните два сайта, те вече се ползват, вече имат реални потребители. Живот и здраве ще очакваме и другите два. След няколко месеца също да имат реални потребители. Добре, по последния някакви въпроси или коментари? Можем ли да видим как изглежда оригинала? Текущата версия. Може, разбира се, да. Между другото, за този проект Беркант, който е от миналогодишния курс, ще ви помага с насоки, тъй като реално той работи в тази фирма, така че той е доста добре запознат с това какво трябва да се случи. Ние имаме едно разписано задание. Беркант, тук дали може да асистираш с линкче за... Направо да споделя, ако
Може Ако би ще... искаш, можеш да споделиш екран, да, набързо да покажеш ти. Да, може би Добре. така, да, защото той така или иначе и да пратиш линк, като не може да се логнем. Което ме подсеща, че ще трябва тестова среда, най-вероятно. Освен Да. камерата. Би трябвало да споделям в момента. Да, споделяш. И като цяло имаме форма за регистрация, за логин. И това, което искаме да направим по принцип, няма да има като функционалност общо с това, което го има в момента. И като цяло държим информация за всичките ни материали, които са кашон, тарелки и кутии. И съответно държим и информация за готовите продукти, откъдето искаме да направим така, че да може да ги добавим в кошница на потребител и да могат да се поръчват директно през сайта. За в момента имаме само, мисля, че 3 роли, които са производствени роли, т.е. няма роля за външен потребител в момента. Нещо по-специфично, ако искате да питате, не знам кой зададе въпроса. И то тук със сигурност първата стъпка ще е да си го подкарат локално Да. проекта, нали? Да го видят текущото му състояние, да се запознаят и вече след това ще минат към надграждането. Така че да, по тези последните 2 проекта, първата фаза включва това, да се запознаете с текущото състояние, тъй като си има доста неща направени. Добре, други въпроси или коментари тук? Добре, ами видяхме всички проекти. Дали остана някой, който не му е ясно в кой проект трябва да влезе? То, ако има после, ще си каже. Добре. Ами добре. Някакви организационни въпроси сега? Какво предстои от тук нататък? Кога започваме и така нататък? Много добър въпрос. Ами, значи ние плана е за този проект с Locaria, реално Беркант ще ви бъде като Product Owner, нали, този, който ние имаме разписано задание, но този, който ви помага за дефиниране на задачите и да се допитвате до него, като се опише някаква задача, точно това ли се очаква, това, което си говорихме. Нали? Така че той ще следи за тези неща. И общо взето, вие с него може да се разбирате за общи срещи, този екип, но планираме за тези двата долни проекта едни така наречени kick-off срещи, където да направим среща с крайния клиент. В единия случай това е Беркан, в другия случай Ивайло. И вече на тези срещи ще се разберем кога е удобно за екипите да си комуникират. И голяма част от нещата, понеже са съществуващи проекти, има хора, които да помагат и технически по тях, нали, ще се разбере екипа за тях. За другите 2 неща, малко повече тази роля ще играя аз, като посредник, нали, тъй като в единия случай екипа отговаря само за фронтенд нещата, в другия случай клиента не се интересува от техническите детайли, се интересува в крайна сметка да работят нещата.
така че аз ще съм като посредник. И за тези два екипа, ако искате, между другото, може директно сега след срещата да останем да се разберем за срещи, как да си организираме срещите. И почваме. От 8 часа почваме. Работа по задачите. Това са следващите стъпки, да. Между другото, да, преди да освободим тези екипи, които са за последните два проекта, може да видим дали ви е удобно на вас за утре вечерта да направим срещи и за двата екипа. Става, щом почваме. Но това е за Надето Тодор Ярче и Миркана Алисая Рай Георги. За утре след 8, примерно. От 8 да направим. Вечерта или сутринта? Вечерта. Вечерта. Аз мисля, че ще мога. Добре. Аз също. Добре. Аз и Рая Алисай мисля, че няма да можем до събота, ако е някакво много важно и се нуждаем от компютър, защото сме от училище на екскурзия и... Добре. Вие и сега ли сте на екскурзия? Не, от утре. От утре. До събота. Окей, да, то не е толкова спешно, така че с вас ще се разберем за другата седмица. В такъв случай. Добре. Вие в събота се прибирате, така ли? Да. Добре, да, значи ще се разберем за другата седмица. С вас. Добре. Добре, като междувременно, нали, аз ще направя един канал в Slack, ще изпратя документация, поне да може Георги да разглежда, пък и вие, ако скучаете в някой момент, да има какво да четете. Добре. Значи за този екип, Надето Тодор Ярче, само ще ви потвърда утре за среща, за другия екип Миркана Алисая Рай Георги остава за другата седмица. Ще се уточним допълнително. Или всъщност, ако искате, понеже той Беркант е тук, може директно сега да се уточним за примерно понеделник вечерта. Опция ли е? За мен да. И за нас. За мен, да кажа. Да. Добре, значи може понеделник от 8 часа примерно да фиксираме. Да, така. За този екип. Добре. Тук ще проверя за сериал. Добре, супер. Ако вие двата екипа нямате някакви други въпроси или коментари, за момента е това. И вече си действате по проектите и от време на време ще правим общи лекции, където пак ще сме всички. Добре, с другите два екипа да се уточним сега пак кога да си направим такива първоначални срещи и съответно и може да се уточним и кога ни е удобно и по принцип, нали, освен първоначалната и за по принцип кога да се срещаме, като идеята е пак да имаме 2 срещи седмично, в началото да пробваме така, с 2 срещи седмично и предлагам от двете срещи, едната да бъде събота или неделя след обед. Да видим дали е възможно. Да видим първо с първи екип. Метин, Ширин, Христо, Игнат. Окей ли сте събота след обед? За по принцип, не за тази събота. Тази събота няма да мога. Но по принцип, събота след обед. За мен е окей. Да. И аз за мен е окей. Да. Добре. И Мето само стана да кажа. Окей, сам аз казах, ама мисля, че се чу. Да, окей. Супер.
Значи събота след обед ни е едната среща. Другата ни среща, кога би било подходящо? Нали, за да не е толкова близо до събота, си представям някакъв делничен ден вечер. Само искам да попитам на всички, вечер ли ви е удобно на всички или можете и през деня? За през седмицата имаш предвид, нали? Да. Аз съм на работа от 8 до 5, така че през седмицата не има особено. Не можеш, ясно, разбрах, окей, добре. Значи ще бъде вечер. Но иначе е валиден въпрос, да. Може би Христо също би имал опция през деня и за мето не знам. Да, аз питам, защото по принцип на мен ми е някакси по-спокойно през деня, но няма значение, ще се образя с всички други. Няма греши. Добре. Вторник вечер? Става. Вторник, ако е по това време, примерно към 8 или 6:30. Или трябва да е малко по-рано или малко по-късно. Добре. Значи, примерно вторник 18 или 20 часа. Ще го запиша, за да видим другия екип какво ще каже. И може да се напаснем. Защото за мен ще е най-удобно и другия екип да бъде събота след обед и вторник. И съответно едните да са от 18, другите от 19 или едните от 19, другите от 20, примерно. Нещо такова. Тук другите, понеже Ширин каза, нали? А другите Христо Игнат Метин за вторник от 18 или от 20 часа. Ами аз мисля, че съм окей, нали? Не се сещам в момента да имам. Добре. Препятствия. Да, я планираме 45 минути. Добре. Супер. Другия екип след вече в позицията на така предварително зададено нещо. Окей ли сте с такъв график? Събота след обед и вторник вечер. Това са Гюкхан, Иво, Реджеп, Александър, Неджми. Аз съм окей с това, да. И аз съм окей. То от вашия екип само вие двамата ли сте? Да. Окей, значи го слагаме под въпрос. Добре, тогава за вас има ли значение вторник вечерта? То всъщност най-удобно от 19. Така че с първия екип остава да решим дали да от 18 или да от 20 часа. Аз съм окей с двете. Нека да е от 20, ако искате. Ако не ви е късно. И за мен по-добре, да. И за мен сякаш е по-добре от 20. Супер, да. Значи от 19 с един и от 20 с другия екип. И събота след обед аз си представям примерно от 2 до 3 и от 3 до 4. Нямам. Може и по-рано. Там някой екип някакви претенции? Тук предлагам на първия екип да дадем възможност да каже предпочитания дали да са първи или втори. По-рано или по-късно. Първи. Като първи екип. Това Мето ли го каза? Да. Даваме шанс на другия екип сега да се изберат първо. Да, нищо не. Вие сте първи екип, да. Гюкхан и Иво, вие имате ли предпочитания? От 2 часа или от 3? Това са ни опциите. За мен няма разлика. И за мен дали от 2, дали от 3. Не е кой знае каква разликата. Добре. За първия екип да има разлика? Може ли пак само да повторим това от 2, какво беше, че ми се наложи в момент да... В събота, понеже сме казали в събота след обед, но не сме конкретизирали часа. Казваме от колко часа? В събота от 14 или от 15 часа? Аз лично предпочитам от 15, но другите както кажат. И аз щях да продължа така, за да си знам винаги, че
този екип е първи, а този екип е втори. Примерно. Ако сте окей. Така, като ние, разбира се, в процеса на работа, ако видим, че има нужда, вече си го актуализираме. Така. Добре, това е за по принцип. За тази събота не важи. Да знаете. Така че за вторник ни е следващата среща по стандартния график, но планирам да си направим среща, която да е кик-оф среща тази седмица, за да може да си почнете работа. Като между другото, аз имам готовност и сега да направим съответно с единия екип. След това, ако ще... Значи ние може сега да направим една 15-минутна кратка среща с... 15-минутна среща с единия и 15-минутна среща с другия, за някакви такива начални инструкции как да започнете. И очаквам, че ще изникнат някакви въпроси и затова може утре вечерта да направим пак така вече по-дълги срещи за изчистване на детайли.